Здравейте, приятели! Миналата седмица ви показахме първа част от сагата ни с дренажа на къщата. Сега е време да си поговорим за полагането на тръбите и геотекстила за дренажа. Нека разгледаме последователността на самия монтаж на дренажната система. Инсталационните работи по дренажната система се извършват в няколко стъпки. Най-напред се маркира и се определя местоположението на отводнителните канали. Изкопават се и изкопи за тръбите с правоъгълна или трапецовидна форма. Тяхната ширина трябва да бъде най-малко 40 см. Разстоянието между траншеите зависи от вида на почвата. Дъното на траншеите задължително се уплътнява. На дъното на траншеите се поставя слой от пясък и чакъл. Дебелината на слоевете трябва да бъдат най-малко около 20 см. За системи, където тръбите се използват без филтри, е необходимо да се постави филтър от геотекстил. Тръбите се нарязват на желаната дължина и се поставят в траншеите с помощта на свързващи фитинги. Частично перфорираните тръби са положени надолу с плътната част. Тръбите се обвиват задължително с геотекстил, който се фиксира. Над самите канали се запълва с дренажен камък, чакъл и пясък. Слоевете са с дебелина най-малко 20 см. Каналите са изцяло покрити с пръст или поне с дренажен камък. С правилният избор на материали и висококачествената инсталация, животът на сглобената система би трябвало да бъде най-малко около 50 години. Сега е време да си поговорим за полагането на тръбите и геотекстила за дренажа. Най-напред в изкопите се полага геотекстил. След това се слагат тръбите и те се засипват с дренажни камъни. След това геотекстилът се завива и така той изпълнява ролята на фин филтър, задържащ и най-дребните частици, съдържащи се във водата. Дренажните тръби са следващия елемент от дренажната система. Те могат да се разделят на няколко различни типове, в зависимост от материала, по който са произведени или типа перфорация, която имат. Според материала, от който са произведени, те биват ПВЦ или това е един от най-старите видове пластмаса и се характеризира с висока твърдост и устойчивост на натоварване. Втория вид са полиетилен с висока плътност. Това е материал, който дава гъвкавост и висока устойчивост на спукване на тръбите, които са произведени от него. И третия вид, това е полипропилена. Това е изключително устойчив материал, който е последно поколение пластмаса, като в себе си събира добрите качества на ПВЦ-то и на полиетилен с висока плътност. Материалът има значение тогава, когато има яснота за динамичните и статичните натоварвания, на които ще бъдат подложени самите тръби. Ако говорим за отводняване на спортно игрище, където няма големи натоварвания, ПВЦ тръбите са добър избор. Но когато ще правим дренаж под натоварен път, то тогава непременно трябва да се изберат някои от другите два вида. И то с здравина и кървина на стената не по-малка от SN8 или SN10. Важно е да се избере правилната тръба с правилната здравина, за да се предотврати спукване, смачкване или дори счупване на самата тръба по време на експлоатация. Ако разгледаме тръбите според перфорацията, те се делят на три основни вида. Първите, това са тръби с перфорация на 360 градуса. Тези тръби се използват предимно за отводняване на тревни площи. Тръбите се полагат сравнително плитко и когато завали дъжд, водата бързо преминава през тревата и запълва обема на самите тръби. След като дъжда спре, водата спокойно попива надолу в почвата през долните отвори. По този начин тези дренажни тръби се превръщат в подземни резервоари, които пречат на тревните площи да се завирят и в същото време не прекъсват естествения кръговрат на водата. Втория вид, това са тръби с перфорация на 220 градуса или до 2/3 от обиколката на самата тръба. Тук перфорацията е така направена, че дъното на тръбата да е
плътно и да позволява оттичане на събраната вода в желаната посока. Тези тръби се ползват за отводняване, например, на основи, когато не желаем да допуснем водата да достигне до самата сграда. Този тип перфорация най-добре работи за събиране и отвеждане на подпочвени и дъждовни води в желаната посока. Друго приложение на този вид тръби е отводняване на пътища или насипи. И третият вид, това са тръби с перфорация на 120 градуса или до 1/3 от обиколката. Този тип перфорация се прави, когато искаме тръбата да функционира като дренажна и канализационна едновременно. Например, заустваме в дренажната система и водостоците от покрива, както и линейните отводнители. Така ние смесваме събраната дъждовна вода с тази, която събираме чрез дренажа. Тази съвместна работа е възможна, но трябва да се изчисли добре, за да се предотврати препълване на системата и освобождаване на водата в зоната на дренажа. Най-често срещаните диаметри на дренажните тръби са от 110 до 400 мм. От тях най-разпространените са тези от 110 мм. Тръбите се различават и по своята твърдост. Произвеждат се тръби с класове на твърдост SN2, 4, 6, 8 и 16. Друга важна част от дренажната система са ревизионните шахти. Те могат да бъдат различни видове, но най-важно е да предоставят достъп до самата система за ревизиране и почистване и да имат евентуално утаителен обем, който да задържа утайките, които са преминали през дренажа. Как може да почистите запушена дренажна тръба? В повечето случаи при неспазване на технологията за полагане на дренажни тръби е основната причина за лошото оттичане на водата от ревизионните шахти. За отстраняване на малки запушвания използвайте стоманен кабел или маркуч със силно водно налягане. Най-лесният начин за почистване на дренажни тръби е да използвате стоманен кабел за почистване на дренажите. В единия край на кабела има спираловидна дюза, а в другия има дръжка, с която можете да завъртите кабела, създавайки механично натоварване на мястото на самото запушване. За почистване на тръби с фи 110 мм и повече се препоръчва използването на кабел с стоманена четка с подходящ размер. По време на процеса на почистване е необходимо да пуснете кабела в дренажната тръба, докато краят му стигне до запушването. Освен това, като завъртите кабела по посока на часовниковата стрелка, трябва да се опитате да пробиете самото запушване или да го преместите към канализацията. Обикновено малки натрупвания от тиня и листа се прокарват без особени затруднения. Ако не е възможно да се отстранят по този начин, тогава е по-добре да се обърнете към специалисти, които с помощта на пневматична инсталация и друго оборудване не само ще почистят запушването, но и ще извършат превантивно почистване на цялата повърхност на дренажните тръби. Също така много често застоялата вода изобщо не е свързана с запушване. Недостатъчният наклон може да не осигурява постоянно и равномерно изхвърляне на натрупаната вода към дренажната яма. Краищата на тръбопровода се насочват или към отходните тръби с мръсна вода, или към шахтите, което ще позволи да се използва събраната вода за технически нужди или да се разпредели обратно в почвата. Геотекстилът се произвежда от синтетични суровини, често използвани полиестерни и полипропиленови прежди, други полимери и фибростъкло. Методът за произвеждане на геотекстил и следователно основните качества на неговия материал и обхватът на приложението му зависят най-вече от суровината. Най-издръжливият геотекстил се получава от полиестерни и полипропиленови прежди. Също така може да намерите и материал от смесени прежди, в производството на които се използват отпадъци от текстилната промишленост. Ако памучните и вълнените нишки са смесени, този материал не би бил особено подходящ за дренажни работи, тъй като се износва прекалено бързо. В някои случаи в производството се използва и фибростъкло. Понякога към синтетиката се добавят естествени материали, като памук и вълна. Всичко това променя свойствата и характеристиките на материала
и засяга областта на употреба. Най-често срещаният геотекстил е от полиестер и полипропилен. Полипропиленът има по-плътна структура, обикновено по-висока якост на опън, по-малко пухкав на външен вид. Полипропиленовите геотекстили могат да бъдат от всякакъв цвят, тъй като към суровината може съвсем спокойно да се добавят багрила. Основата е бяла, но по-често цветът се променя поради добавки, които се добавят, за да се получат специални свойства. Полиестерните геотекстили могат да бъдат направени от рециклируеми материали, пластмасови бутилки и други. Поради това обикновено те са и по-евтини. Полиестерните нишки не са дълги, така че материалът е, така да се каже, по-рошав и по-малко устойчив на разкъсване. Ако може да обобщим, полипропиленовите геотекстили трябва да се използват там, където е необходима висока якост, при изграждане на пътища, пътеки, укрепване на склонове, основи и запълвания. Полиестерният материал е подходящ повече за градински легла, цветни лехи, слайдове и други работи в градината и озеленяването. Има три основни начина за изработване на геотекстил. Първият от тях е такане с синтетични нишки по най-различни методи. Чрез промяна на дебелината на нишките и тяхната плътност се получават материали, които се различават по физически свойства. Таканият геотекстил винаги има висока якост на опън, поради което се използва там, където може да има механични натоварвания, като подсилващ и отделящ материал. При някои от тях разстоянието между нишките е доста голямо, което улеснява провеждането и минаването на вода, като в същото време предотвратява смесването на отделните пластове и материали. Именно тези класове са идеални за дренаж и може да се използват като фрикционен сепаратор. Друг вид са нетаканите плътове. Изработени са от къси или дълги полиестерни или пропиленови влакна, които са съединени по различни начини. Според метода на свързване, те могат да бъдат иглопробивни, термично свързани или хидросвързани. И последният вид, това е плетения геотекстил. Този тип геосинтетика се произвежда предимно в Русия, като всяко трико то не е толкова силно, колкото плат, а цената му е доста по-висока от тази на таканите и нетаканите видове. Поради това той не е много популярен и не може да се използва на места с по-високо механично напрежение. Ако влакната са свързани с игли или тънки струи вода, то самия материал изглежда по-усетен на външен вид и има така да се каже, рунеста повърхност. Когато той е термично свързан, съответно е по-гладък. Ако сравним и трите вида на етакан геотекстил, най-голяма якост на опън има хидросвързания. След това е термично свързания и най-слабият е иглено щанцованата, където се използват иглите. Термично свързаните геотекстили са направени предимно от полипропилен, тъй като полиестерът има твърде висока точка на топене, което драстично съответно увеличава и цената.
Ако сте забелязали, цената на геотекстила може да варира значително. Съвсем спокойно може да разделим геотекстила на няколко основни категории. Първият е от 60 до 80 грама на квадратен метър или тъй наречения агротекстил или покривен материал. Той може да се използва за защита срещу покълване на плевели, за да се избегне объркване, обикновено се именува агротекстил. Втората категория е с плътност около 100 грама на квадратен метър. Той се използва за отводняване предимно. Но геотекстилът е нежелан, тъй като бързо се износва. Третия вид е около 150 грама на квадратен метър или малко повече. Той се използва за разделяне на фракции, като чакъл, пясък, дренажен камък и така нататък. Геотекстилите с тегло от 100 до 200 грама на квадратен метър се използват и за изграждане на пешеходни пътеки, тротуарни плочи, тревни площи, създаване на алпийски парзалки и така нататък. Геотекстили с плътност от 200 до 300 грама на квадратен метър се поставят най-често под пътища с общо предназначение или под зона за паркиране на автомобили. И последната категория, която е геотекстили над 300 грама на квадратен метър, се използват най-вече за магистрали, писти и други. Разбира се, всичко това са само приблизителни граници. Винаги си струва да избирате геотекстил, като обръщате внимание на конкретни качества и условия. Например, на твърда и скалиста земя, удължаването при скъсяване ще бъде важно. Колкото по-добре се разтяга материалът, толкова по-малко е възможността за скъсване. Много важно за самото отводняване е, както казахме, наклона на самите тръби. Наклонът на дренажната тръба зависи от няколко фактора. Това са диаметърът на използваните тръби, разновидността на дренажните системи, както и характеристиките на самата жилищна сграда. Ако направите изчисленията неправилно и изберете по-голям ъгъл, отколкото е необходимо, ще настъпи прекомерно бърз поток на вода и появата на замърсен седимент. Ще се появят чести запушвания на самата система. При задаване на ъгъл по-малък от необходимия, водата ще застине във вътрешността на канала, което ще доведе до преливане и спиране на функционирането на самия дренаж. Излишната влага ще остане в земята. Правилният наклон се получава чрез разделяне на необходимият наклон на тръбата на нейната дължина, изразена в метри. Индикаторът 0,003 ще означава, че нивото на разликата в метричната част на тръбата трябва да бъде около 3 мм. Какъв беше нашият избор на тръби и защо се спряхме на него? В провинцията и там, където е къщата ни, много трудно могат да се намерят LP и MP тръби, които да съчетават класическата дренажна тръба, която е перфорирана с отходната канализационна тръба. А ние определено искаме в нашия дренаж да вливаме дъждовната вода от улиците на къщата, както и водата от чешмата на двора. Ако все пак бяхме поръчали такива тръби, то доставката им щеше да излезне доста и да оскъпи целият проект. От друга страна, съвсем не искахме да слагаме типи тръби с перфорация на 360 градуса и да наливаме в тях всичката дъждовна вода от улиците. От друга страна, съвсем не искахме да слагаме типи тръби с перфорация на 360 градуса и да наливаме в тях всичката дъждовна вода от улиците. Това определено щеше да превърне дренажа ни в подземно блато и ефекта щеше да е пагубен за самите основи на къщата.
И така се очертаха два варианта. Първият – да разделим дренажните тръби и тръбите от дъждовните води, като изградим две линии с дебелина от Фи 110. Двойно повече работа и евентуални проблеми, както и по-висока цена. Ние се спряхме на вторият вариант. Взехме канализационни ПВЦ тръби с дебелина Фи 160 и които пробихме ръчно на 180 градуса. Така ще може да ги използваме и за дренажа, и за дъждовните води, без да се притесняваме от заблатяване на самия дренаж. Нещо като среден вариант между LP и MP тръбите. По-голям обем и капацитет на отвеждащата вода от тях. Вие какво мислите за нашият избор? Правилно ли постъпихме и кой вариант бихте избрали и вие? Споделете мнението си смело в коментарите. На какъв вариант се спряхме и за ревизионните шахти? Поради голямата им цена, ние решихме да сложим само една ревизионна шахта, но за сметка на това сложихме множество вертикални тръби на определено разстояние по продължение на самия дренаж. Тъй като ползваме тръби с диаметър 160 мм, преценихме, че те ще са достатъчни за евентуално почистване и ревизиране на самите дренажни тръби. Така, може би си спестихме немалко финанси. До тук в този епизод ви разказахме за избора ни на дренажни тръби, геотекстил и начина, по който ги използвахме в направата на нашия дренаж. Ако искате да гледате продължението на това видео или други подобни видеа, може да се абонирате за канала ни, а натискането върху камбанката ще ви извести, когато то бъде качено в YouTube. Чао и до скоро!